Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в втори епизод на Лазерното приключение с Деан. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате да видите възможно най-скоро и финала, не забравяйте да пръснете лайк бутона и да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Освен това, може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на продукти от OZON.BG. А сега, приятно гледане! Шадоле, какво ще правим сега тука? Ох, ами... Това мога да го активирам, аз скачи нагоре и виж какво има. Момент. А, мисля, че трябва да активираш и това там. Абе, да, тук има един... Оп. А, да, готово. Падай. Да, а сега май трябва да отидем ето тук. Да, ядра сега. Впрочем, я виж там какво пише, брат. Nothing special, и като се махна го затварят. Я провери да видим какво има. Впрочем, хора... А! О, вау, Йоши. Окей. Впрочем, хора, ако желаете да видите, че стана Shadow Hex, може да видите неговото клипче долу в описанието. И тази част на Деян също долу в моето описание. Много яко, много яко. Сега съм тук. Аха! Чакай сега. И аз се качи от другата страна. От другата страна? По онези. Е, по тези трябва да се качиш. Ето за какво било това. Я да имаме дали ставаш за мен. Я го махни. Защото трябва да скоча ето там. Да, ясно. Това е пъзъл на квадрат. Не! Как можах да падна? Давай. Сега. А сега... Държа това, давай, отиваш ти там. А, добре. И трябва да натиснеш бутончето. Оп. Да, точно така. Айде. GG. Това ниво беше по-лесно от останалите, имам чувството. И беше доста приятно, а не някакво измъчено. Да, ти си. Стой. И сега какво правя тука? What? Я стой там, стой там. Не. Имах предвид там горе. Защото там има още един pressure plate, който може би е важен. Я давай натисни. О! Изпратим от другата страна. С Богом, приятелю! Добре. Чай са, ето ти това. Ето ти това. Ама от тук на къде? Не знам. Я чакай, имам и друго. Имам и това. А, да, я го активирай. Така, активирам. Аз би трябвало... А, това... Това няма лойка, виж къде съм. Чакай. А, стой сега. Имам някакво бутонче тука. Я го цъкни. Натиснах, стой. Това помага ли ти? Да. Оп, готово. Виж ме къде съм, при тебе съм. Окей, ама... то финал е тук горе. Ела. Така ли? О, боже мой! Мале, нищо. GG! Да, GG, доста GG. О, сега пък сме разделени. Качвай се, какво остана? О, не, без как... Не знам, изхвърли ме от играта. Джойвам. Ела на това. Но тук има някакъв бутон, който трябва също да цъкна. Брат, сега осъзнаваш, че трябва моментарически, виж, трябва да скочиш на това тук. Така, качвам това. А, добре. Скачвам едновременно. Чакай, аз първо. Давай. Това няма стане така. Трябва три. Гледай кога аз качвам, защото то се чупи малко по-бавно. Давай. Да, схванах. Просто трябва да съм най-отляво. Добре, давай. О, браво. О, yes. Така, сега там като застанеш, какво мога да направиш? Е там. Не! Сега трябва да активираш онова зеленото. Да, готово. И сега... Не! Лад, защо? Ама аз... Не знам. О, то мога да следя поръбчето на това. Да. Не знаех. Опа, моя грешка. Няма проблеми. Не! Защо? Моля те, не падай сега. Опитвам се. Не! Не! Много добър опит! Поздравления! Добре, имаме го. Внимавай. Не! Защо? Брат, отказвам се от тебе! Е, сега го правя. Ако не го направя, хората трябва ми дадат един дислайк. О, не. Какво си пожелах тук? Добре, какво се случва с това? Защо не мога да скоча? Моля те, скочи това. Yes! Yes! Браво! Това трябва ми да дадете лайк, а не дислайк. Така. Ох, паднах. А ти поне там имаш... Ох, ама...
Май го... О, това е със специален джъмп. А, така, направих го. Опа. Гледаш на копче. Сега ти трябва да ми активираш. Да. Окей. Сега на къде? What? Опа, виж там, виж там. Да, чакай, отивам на там. Окей. Така, сега го сложи. А. Сега нищо. Аа, ти трябва да се качиш. Ето така. Сега аз ще активирам това. Аз ето това. Дръж, не скачай. Държа го, държа го, държа. Готово. И сега просто идваш насам и сме готови. О, най-накрая. Не, на там! Не! Къде отиде? Добре, добре. А на къде сме? На тук. Знаеш как се стреснах, човек? Нямаш идея. Оооо, минахме и това. Много добре, много добре. Четвърта глава мината. GG. Сега ти имаме на... Охо. Интересно. Какво ти е на главата? Нищо, какво ми е на главата? Човек, нещо има на главата. Сериозно. Няма. Чай, чай, чай. Човек, има ти нещо на главата, мога да се закълна. При мен няма нищо. Сериозно ли? Да. Човек, върти се на 360 градуса постоянно. Я мръдни, я мръдни на някъде. Не е брит с асад, ла асада. Мърдаш ли? Да. Брат, стоиш на едно място. Как бе? Ами, не знам. Може би съм дух в това ниво? А аз къде съм? Ти се движиш, да. Лоу. Чакай. Я минавай да видим, може нещо, това да е идеята на нивото. Ето. Какво? Чакай, what? Това беше твърде лесно. Това е... Сега движа ли се? Сега те няма. Брат! Няма, бе! Оправи се, впрочем, наистина оправи се. Нещо се беше бъгнало явно и беше изчезнал, а сега те има. Така, натискаме това. Насам. Предполагам. Търси бутони. Ми, аз не виждам лично бутони. Чай сега. Трябва според мен да е на някое скрито място. Мхм. А! Има прешър плейте там горе. Айде, качи се там горе. Е много добър въпрос. Той сега. Абе, тук дали няма да мога да се качим? Чекай, какво направи бе? Просто го цъкна да видя какво ще стане. Чакай. А, не, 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 не! Стой! Щупи го! Щупи го сега! Ето така. Три. Ясно. И сега? На къде? Ми не знам. А, ето насам. Само че моля скача. Ох, паднах. Ей! Айде са от начало всичко. Давай, можеш, можеш. Това от тия гадните, дай отваря. Добре, отворено. Абе, я чакай малко. Я пак го включи. Изи. Така. Давай, идвай. Да идвам. Как да идвам? Отстрани. А, по същия път. Да, аз съм ти направил сега още един път даже напред. Ааа, момент. Добре. Там си. Да, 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 осъзнах. Има ли какво да държиш? Да. Чакай, ама това ми пречи на мен. Не, това отива чак в началото. Да, обаче аз ако се махна, това ще изчезне и аз няма как да дойда. Не, не, имам прича, има зелен емералд в началото. О, тази част изглежда доста интересна. Така, и объркваща, брат. Ужас, така. Да, брат, това е от тези нива. Сега. Трябва пак да се върнеш в началото. Оле-ле. Цъкнам това. Да. Стой. Я го натисни пак. Оле-ле. Чакай, то няма нужда. Добре, активирам това. Яко. И сега на къде? Чай сега. Не, не, не. Сега трябва първо да щупа това долу. Кое долу?
Ето това, за да може да се върнем. Виж, защото иначе има. Аха! Така, и сега от тук минаваме на там, на там и от тук нагоре. О, да. И тук има бутонче и стигнахме до края. О, много сме добри, много сме добри. Това беше доста завъртяно ниво. Да, това беше адски завъртяно ниво. Ай. Ай. Добре. Тук не знам какво трябва да правим вече със сигурност. Абе, виж какво пише? Hacking Progress 38. Аха. Моля. Чакай, виж това зареното остана. То не се счупи. Я да си ни жълтото? Кое от трите? Първото. Не, това е твърде далеч. Я да видя второто, това не е. Ей, това е... Да, и това не е. Хм... Е, тук сам има други бутони. Това е. Я. Паднах. Ама това ли е правилното? Ми, това е уж. Качих се. Да. Тук горе какво имам? Чай сега. Чакай. Това ли? Чакай. Така май се прецаках. Прецака ли се? Я дай това другото. Не. Чакай бе. Човек, той има дупка. Дай сега цъкни го. Онова другото. What? Това ли? Да. О, боже, това е мега завъртяно ниво. Добре, и последното сега. Тъй, тук включвам това бутонче и едно от три е преминато. Добре. А сега? То просто трябва три различни нива да... Ясно. Това, мисля, че това беше сега. О, да не би да ги спомнихме вече. Ами, след хиляда опита. Края. Да. Окей. Стой сега. Мога ти кажа това. Ехе. И горе имаш бутонче. Две от три. Я чакай малко, чакай да пробва. Включи го зеленото. Стой, да, виждам. О, това не мисля, че мога да направя. Можеш. Айде, можеш! Yes! Така. Браво! Yes! 3 от 3! GG. Това беше лесно. Мисля, не беше лесно и точно. И точно не беше лесно, ама последната част беше лесна. Така. А сега обаче на къде? Сега ето насам, просто си скачаме. Опа, да. Айде, готови сме. Това какво прави? Ще го натискаме ли? Торта! Торта! Не, че може да я дадем, де. А! Айде! Минахме и пета част. Да. Май в следващия епизод ще видят следващите части, а? Последните две хора, готови ли сте? Готови ли сте? Само трябва да чакате тези дни да видим другите епизоди. Мале, това ако беше объркващо, не знаете какво ви чака на финала. Ако искате да го видите възможно най-скоро, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!